Отново Happy Weekend в детски магазини Комсет от 7 до 9 ноември. Детски магазини Комсет ви дават възможност да се възползвате от 30% отстъпка на всички налични продукти при покупка над 19,90 лева в един касов бон. Предложението не се комбинира с други талони и карти за намаление. Отстъпката не важи за артикули, които са с трайно ниски цени и талони за подарък. Happy Weekend Комсет от 7 до 9 ноември. Вижте пълните условия на comset.net.